Здравейте, приятели! Добре дошли! Днеска пак сме в Кутуперде. Така, пак аз, пак и господин Онор. Така, приятели, искам да подчертая някои важни неща. Имаме 750 доволни клиента от този магазин. Преди малко говорихме с господин Онор. Значи, бройката е доста сериозна. Искам да уточня някои неща. Как се ви взема размерите за пердета? Доста клиенти идват при нас. При нас идват доста клиенти и те общуват с госпожа Шенай. И те са доволни. Тя винаги готова за вас. Нали така? Да. Ще ви помогне с удоволствие. Така, приятели, как се ви взема за размерите? Сега започваме. Тук е много важно. Преди това, членувайте в пазаруване в Мадрин Фейсбук, нашата група. Очакваме ви и поканете всичките ви приятели. И абонирайте се в YouTube канала ни. Цак! Удари един палец. Благодаря от сърце. Така, размерите се ви вземат от левия ъгъл до десния ъгъл. И после, отгоре до земята, отгоре до прозореца, от земята до прозореца. И много важно, отстрани колко пространство ще оставите, това много важно. Моля ви се, вземайте всичките размери, като идвате за поръчка, защото много е важно. Както кухните и пердета, с размерите много точно трябва да са. Така, продължаваме. Сега нека да ви покажем новите продукти. Хайде, господин Джан, ела, госпожа Шенай, да ви покаже ден и нощ шторите. Зебра на турски, както викаме. Тези са, нали така? Зебра. Тези. От тук започват. Те са 4000 видове тук. 4000 видове. Има различни. Има много специални, хубави, прекрасни моделчета. Така. А тук, приятели, размерите много са важни на тях. Така. Продължаваме и с новите модели. Тук. Погледнете. А много важно, когато купувате пердета, най-важното нещо, подчертавам с червен химикал. Много важно. Аз съм купувал от тук, Лелия ми купува също, майка ми купува и преди сватбата аз пак идва и купува. Господин Онор, направи му отстъпка. Благодаря на него. Така, много важно, приятели, размерите много са важни и моделите, които ви вземате, тук са оригинални и качествени. Това е много важно. Значи, едно перде може да ви вземаш от пазара. Петъчния пазар и синия пазар. Когато ги переш, като ги качиш, ако не се изсъхват направо така гладени, боклук, айде, фърдиш. Затова ви вземаш най-качественото в Лодрин. Най-хубавото, те имат доставка с еконто до твой град. С еконт пращат до вашия адрес. Продължаваме да показваме. Ето доставките, които са готови, които чакат. Е, това е на моя братче. Е, тук е, беше. Марин, къде си? Да, тук. Марин Конакчев. Там данните да не показваме. Марин Конакчев, мой приятел, той даде размерите, всичко точно. Имаше един гаф и ме звънна. Дениславе, какво става с моите пердета? Има нещо грешно и следващия ден аз отидох лично с моята кола, закарах тук и господин Онор. Проблема решен вече и днеска сме седмия ден, пак пращаме пердета. Така, тук да покажем дървените штори. Дървените штори, те са нови, тук газарските хубави. Това новите продукти. И тук има нови модели, нека да наближаваме. Тук са 4000 видове, приятели, като идвате, точните размери. Взимаш, идваш, госпожа Шенай, господин Джан, момента, който си нема, и господин Онор, за вашето разположение. Винаги са готови за вас, приятели, за онлайн поръчка. Как ще се свържете с тях? В нашата група ще намерите магазина, страницата и долу също ще оставя на това описанието. Свързвате си, давате точните размери, те ще ви информират цената. Благодаря ви много. Скоро ставаме около 80 000 членове. Много благодаря от сърце. Кутуперде винаги готов за вас. Ударете един палец и абонирайте се на нашия канал. Благодаря.